Здравейте! Казвам се Йоана Захариева и реших да направя няколко предавания на тема бременност, раждане и отглеждане на деца. Както виждате, тук гледам. Малко се притеснявам, но пък много се радвам, че все пак имам възможността да разкажа за информацията, до която аз съм достигнала и да дам практичен опит на майките, които ще гледат. Днес реших да направим предаване относно раждането. Ще говорим в предаването какво е необходимо да проучим като информация относно раждането и кои са достоверните източници за това. След това ще разгледаме плюсови и минуси за естественото раждане, плюсови и минуси за раждането секцио. И за целта съм поканила Олга Докат. Олга е една от малкото жени в България, които се занимават с напълно естествено раждане, т.е. раждане, в което жените имат пълна свобода да преминат през този процес и да бъдат подпомогнати в него, подкрепени, да получат най-естествената грижа, която една родилка има. И повече за това ще си поговорим сега с нея. Първо да ти благодаря, че се съгласи да дойдеш. Аз се поканих Олга, защото по стечение на обстоятелствата разбрах за нея и всъщност моето раждане премина с нея. И съм толкова благодарна, защото тя беше като майка за мен в време на раждането ми. Но за това малко по-късно ще разкажем. Ако искаш ти да кажеш сега няколко думи и след това ще започнем с двете теми, за които казах, че ще говорим. Благодаря ти за поканата. Много се радвам. За първи път се виждаме извън болницата и в друг контекст, отколкото до сега. Аз работя като акушерка, практикувам последните няколко години, преди работех като дула. Имам 4 деца и всъщност покрай моите лични раждания започнах да се занимавам с тази тема все повече и повече. Видях, че има такава в България някои проблеми, свързани с грижата за раждащите жени. Изпитах много силен импулс да помогна на другите, да информирам другите, да застана до тях. И така вече в последните 12 години непрекъснато подкрепям жените преди, по време и след раждане. Добре, благодаря ти. Искаш ли да започнем с най-практичните неща? Какво е необходимо да проучим като информация относно раждането? Да речем, ето, аз съм жена, която току-що е забременяла. И започвам да се лутам. Болници колкото искаме, лекари колкото искаме. И не само това, курсове колкото искаме, платени, неплатени, всякакви. И всеки ти дава различни съвети. Да, да не пропускаме. Познати, непознати, да, баби, майки. Да. И така нататък. Искаш ли да обобщим няколко достоверни източника на информация? И защо са достоверни, какво ги прави достоверни, къде младите, не само младите, има и майки на зрели майки, да, могат да потърсят информация. Да, аз мисля, че с тебе се съгласихме и сме на едно мнение, че не е добре една бъдеща майка да се информира от интернет, форуми, фейсбук групи, защото всяко раждане е много различно, всеки опит е строго индивидуален и много често жените имат склонност да споделят по-негативното, защото просто имат нужда да го споделят някъде. И това натоварва жените, които това ги очаква за първи път. И може да внесе повече стрес и притеснение, отколкото нещо полезно. Ще ти прекъсна сега, да подкрепя това, което казваш точно с един пример. И аз, когато забременях, реших да вляза в Фейсбук в група Майки с термин май месец. И бях още, може би, в 5-6 седмица, съвсем в началото. И тогава, нали, тогава са първите прегледи, да се види, нали, дали има бебе, дали има ритъм, сърдечен ритъм. Да. И просто вътре
колко майки имаше, където нали, ритъма на бебенцето се е изгубило. Ма то, понеже са може би вътре 300-400 майки, mm-hmm. какви ли не неща, после да. Какви ли не медикаменти, а просто аз се спомням, mm-hmm. че изтриха групата, защото много щях притеснения. Припожение, че първо... тази група. Да. А вместо така насърчаване, спокойствие, кураж, подкрепа, някой да ти каже да, ще минеш през това. Да, друго, което не бих препоръчала като mm-hmm. източник, това са курсове и лекции, които са спонсорирани, mm-hmm. Когато се продават някакви продукти. Да. Защото все пак идеята е да се продават продукти. Всъщност много често при раждане, естествено, отглеждане на бебе, кърмене, изобщо така родителство с по-естествен природен подход, не се налага да купуваме кой знае колко много продукти. И много често това е основно маркетинг, няма много информация полезна. Ако има, тя така е доста повърхностна и по-скоро подготвя жената да си бъде такъв послушен пациент, който следва това, което ще й бъде казано. Какво бих препоръчала? От една страна, книги и източници, има много хубави книги по темите бременност, раждане, кърмене. За съжаление, в България на български език все още много малко. На английски, който чете, може да прочете. Много хубави са книгите на Айна Мей Гаскин, да кажем, Елизабет Дейвис, Уилям и Марта Сиърс, Пени Симкин и други, които са точно конкретно за раждане. На български език имаме издадена Оргазмено раждане преди няколко години. Това е превод на книгата на Дебра Паскали Бонаро и Елизабет Дейвис. Имаме и моята книга Раждане с любов, която общо взето постарала съм се да обобщя на смилаем, лесно разбираем език. Това, което пише в книгите на английски, на водещи автори, също и препоръките на Световна здравна организация и други водещи здравни организации. Защото една майка може да не е необходимо да чете, да се интересува от научни изследвания, mm-hmm. но един специалист, който работи това, той трябва непрекъснато да следи какво има ново, какво показват съвременните научни данни, и по този начин ние разбираме коя практика е добра, коя е полезна, ефективна и кои практики явно не са ефективни и трябва да бъдат изоставени. За съжаление, има много специалисти, които не следят това, работят нещо без да го променят много-много години, защото така са научени още. Всъщност всичко това върви напред, има много информация нова, много научни данни и всъщност много доказано полезни практики не се използват все още масово в България, въпреки че има безкрайно много проучвания и доказателства, че те са добри. Например, ранния контакт между майката и бебето веднага кожа в кожа след раждане, присъствие на партньор при дружител. Оставай, че те прекъсвам. Тук имаме няколко снимки, може да покажем точно такива, такива моменти с семейства, дори има и мои снимки. Да, което най-сладките моменти за това. Скоро. Също е доказано и абсолютно категорично потвърдено, че е полезно жената да се движи по време на раждане, да заема позите, които на нея са и удобни, че е полезно да бъде спокойна. Тя, когато е спокойна и не е стресирана, отделя всички необходими хормони, че е полезно и важно да й се предоставя цялата информация. И така нататък, и така нататък. И би трябвало, като е доказано полезно, да бъде много бързо въведено в практиката, но за съжаление практиката така малко по-бавно върви. Така че това, което трябва да търсите, когато търсите, това са книги така от автори, които са истински специалисти, които използват mm-hmm. научно базирана, актуална, съвременна информация и препоръки, или курсове от такива специалисти. Това може да бъде акушерка, може да бъде инструктор за подготовка за раждане, но трябва да бъде специалист, който има и теоретична база много добра mm-hmm. и все пак личен опит да го практикува това нещо и да може да каже да, и от моя опит мога да потвърдя това, което казвам, не само го прочетох на книга или mm-hmm. някой ми го е разказал. Какво е хубаво да научим? Хубаво е да се информираме за различните видове раждане. Всички майки знаят, че има нормално раждане и секцио, но всъщност нормално може да бъде по различен начин нормално.
може да бъде естествено физиологично раждане, когато следваме ритъма на майката и бебето и няма намеса, освен при категорични медицински индикации. Да. Има и противоположен подход, това е дирижирано раждане, когато лекарите от самото начало се намесват активно. Ускоряват процеса, обезболяват, така с идеята да се вмъкне в някакъв времеви интервал раждането, да се съкрати, да бъде по-безболезно, нали, идеята е много благородна, да бъде по-леко за жената, но всъщност с тази благородна идея много често се прекалява и става всъщност рисково. Цялата тази намеса става нежелателна, когато е без медицински индикации. И превръщаме един физиологичен процес в някаква медицинска процедура с много лекарства, много прегледи, много вмешателства. Така че това е хубаво една майка да се ориентира какъв тип раждане така го усеща като за нея. Тук искам да кажа от гледна точка на една раждала майка, че аз когато започнах да проучвам, нали, преди и след като намерих книгата ти, бях чувала, нали, за естественото раждане, но аз си го представях просто на... През естествените розови пътища. Да, да, но представях си го, акушерката ми казва или лекаря, напъвай, направи това, направи онова, и аз просто слушам и изпълнявам. Дори ума ми не стигаше до там, че аз мога да го водя, че всъщност мога да вляза в себе си, да съпреживея раждането, да го съпреживея с детето и да имам едно изживяване, което след него всичко можеш да постигнеш. Нали? Наистина, да. Колко, даже аз се радвам, че в залата, където се роди Захари, да, там имаше такива утвърждения. Нали, съвсем, даже ако искаш, може да покажем някои снимки от залата. Ето, гледаме ги и те ни помагат да... Помагат ни в целия процес на болката, защото няма да се лъжим. Нали, има и, може би има и не толкова болезнени раждания, но доста от тях са болезнени. И в тези моменти, в които ти, а жената всъщност преживява много и излиза толкова силна, че чак понякога ме хваща яд, че това нещо ни го отнемат. Да. И то пак казваме с най-добри намерения, нали, да спестят болката, да направят всичко както трябва, но много искам повече жени да разберат, че силата е в тях и че едно раждане толкова може да отвори като жена най-вече. Да. Да. Ами то си е нормално, когато чакаш бебе за първи път, да не си даваш сметка за това. Ние сме обременени от нашето общество, от всичко това, което чуваме, филмите това, да, което виждаме. Но реално нашето тяло е създадено да роди и ако никой нищо не казва какво да правиш и никой нищо не влива, не пука, не реже, то бебето няма да остане вътре. Нали, процесът си върви въпреки всичко и много пъти може да стане без никакъв проблем в огромен процент от случаите. Разбира се, има процент осложнения, когато вече е необходима медицината, когато са необходими лекарствата, лекарска намеса, оперативно раждане, понякога е необходимо, но това са по-малкия процент. Да. А ние се фокусираме върху този по-малък процент, все едно това е нормата, а другото е, нали, нещо, което го няма или е някаква много голяма рядкост, но факт е, че много ни дава емоционално, не само физически, но и така като преживяване ни носи страшно много. Добре. Което и ти си усетила, когато се роди твоето бебе. Ще разкажеш ли малко за раждането с секцио, защото сега покрихме, нали, видовете естествено раждане. Плюсовете, не знам дали има всъщност минуси, но ще кажеш ли кога е необходима намесата на оперативно, нали, раждане и защо всъщност в наши дни често майките биват питани, ти реши ли как ще раждаш естествено или секцио?
Да. Да, ами то това е, че не би трябвало да бъде избор, поне в по-голямата част от случаите, а би трябвало да се използва, когато е наистина необходимо и според Световната здравна организация е наистина необходимо в около 10-15, според по-нови данни понякога и 20% посочват, в 20% от случаите, да кажем, би могло да бъде необходимо, другите 80 би трябвало да могат да родят безопасно, нормално. В тези случаи, когато е необходимо, тогава ползите надвишават рисковете. Тоест, ние го правим в името на безопасността. И тогава това спасява живот, предотвратява някакви травми, някакви увреждания, помага на бебето да се роди в добра форма, добра кондиция, спестява на майката някакъв проблем. Може да бъде в някаква остра ситуация, когато има, примерно, отлепване на плацента, кървене. Нещо спешно, когато просто тази намеса е животоспасяваща или, ако не е животоспасяваща, предотвратява някакви потенциални по-тежки състояния. Тогава да, обаче въпросът е, че в България процента секцио за страната е, да кажем, 50, близо 50%, в много клиники повече от 50, дори има клиники, където е 70-75%, т.е. на много жени се прави без категорични медицински индикации и тогава рисковете надвишават ползите. Защото все пак това е коремна операция и това е свързано с повече кървене, повече инфекции, по-дълъг болничен престой, по-дълго възстановяване, повече проблеми за следващите бременности, повече сраствания, променя се анатомията на коремната стена, по-трудно се осъществява контакта с бебето и кърменето, защото жената е заета със своето собствено възстановяване и е по-трудно. Когато родиш нормално, знаеш, че след някой друг час се изправяш, слагаш бебето на гърда, отиваш да си вземеш душ, докато след операция те първа след 24 часа започва лека-полека раздвижването и така първите дни са трудни за жената. Така че всичко това, жените, които от страх избират секцио, не винаги го осъзнават. Те мислят, че избират по-безболезнен начин на раждане, но всъщност болката идва след това и тя не е малка. Аз съм раждала и по двата начина и мога да кажа, че не бих го определила като по-комфортен. Мен като цяло ме притесняват такива упойки, разрези, че някой нещо ми прави и възстановяването никак не е лесно в сравнение с нормалното раждане. Така че всъщност е така илюзорно това колко е лесно, колко е приятно. Не винаги е така. И всъщност, да, просто в никакъв случай не сме противници на секциото, когато има нужда, но въпросът е, че една жена, ако казва, аз го избирам, защото ме е страх от нормалното, тя трябва да получи адекватна информация, да претегли ползите и рисковете. Защото реално дори смъртността, майчината смъртност е по-висока при секция, отколкото при нормално раждане. Въпреки, че да, 21 век сме, рядко се случва, но все пак за бебетата също има така по-сериозни негативи, като повече дихателни проблеми, повече алергии, по-силен имунен отговор имат нормално родените бебета. Те се раждат подготвени за раждане, по-бързо се адаптират, по-будни, по-активни, по-лесно засукват, по-лесно се раздишват, справят се, понеже са минали през раждането и да. То ги подготвя, то ги масажира, стимулират ги контракциите. Самото минаване през родовите пътища изцежда белия дроб от течности, които са били там, които вече не са необходими. По-лесно започва дишането и така нататък, и така нататък. Така че има много, много така скрити в нашето общество негативни моменти, защото се представя все едно, това е още една алтернатива, която е също толкова добра, ако не и по-добра. Цивилизована и изобщо е толкова лесно, като отидеш на маникюр, да кажем, да си направиш, но то реално си е коремна операция. И майките трябва да знаят това. Ще ни кажеш ли малко повече за това откъде придоби толкова много увереност в процеса на раждане, защото знам, че си ходила на една практика и всъщност там си видяла неща, които, да речем, в
цивилизования свят и тук в България да, са... Да, трудно може да се трудно видят. Могат да се видят, но ти всъщност се опитваш това нещо да го направиш в мястото, където работиш и ти се получава добре. Да, ами първо искам да кажа, че аз някак си една такава увереност и спокойствие и доверие в процеса го имах като цяло още преди да го уча и преди да го имам. Просто някак си винаги съм знаела, че искам да родя нормално и ме беше повече страх от вмешателствата, които биха могли да се случат. Има майки, които не са така, които имат повече притеснения в обратната посока, но аз някак си в сърцето си знаех, че това е по-добре за мен и за бебето. Когато човек знае нещо в сърцето си, няма някакви научни доводи или нещо да го обори, защото освен цялата тази рационална информация, фактите, имаме все пак интуиция и едно усещане, че ето, аз не бях чела, но знаех, че искам бебето да е при мен, да го прегърна веднага, че не искам да го носят някъде. Някак си просто това беше вътрешно важно. И всичко, което след това надградих, прочетох и видях, само затвърждаваше това, което аз усетих, когато чаках моето първо бебе. Като просто вътрешно усещане и стремеж. А практиката, за която говориш, е много интересна, защото е в Щатите. Помагахме с много опитни акушерки в общността на амиши, които са реално много често отказват всякакъв вид намеса. Да. Много хора не са запознати. Това е религиозна общност в Щатите. Те живеят много така, като в 19 век. Не използват електричество, не карат автомобили, не използват лекарства, ваксини, не използват контрацептивни средства, не правят аборти и реално децата при тях са доста. Много често една жена ражда 10-15 деца и много често раждат в къщи, в домашни условия и аз имах уникалната възможност да бъда на такива раждания и да видя всъщност раждането как е било преди да е толкова масово болницата, лекарите, лекарствата, секциото и всичко това, как би могло да се случва. И то много често се случва без никакви усложнения. Защото на нас много често ни набиват, че едно време смъртността е била много висока, еди какво си е ставало. Нищо подобно. Акушерката, акушерките, те са екип от акушерки, са страхотни, те информират жените, учат ги да се хранят здравословно, да водят здравословен начин на живот, проследяват бременността, коригират дефицити, ако има нисък хемоглобин или нещо подобно. И по време на самото раждане просто много голямо доверие към процеса има. Подготвени са да се намесят, ако има проблем. Могат в домашни условия си носят оборудване да се направи спешна реанимация на бебе. Носят се медикаменти, които са кръвоспиращи, да спрат, ако има кървене. Нали? Това са акушерските по-сериозните усложнения. Инструменти може да се възстанови разкъсване в домашни условия, ако има някакъв такъв проблем. Но като цяло, просто чакане, доверие, майките са много спокойни, вярват, защото нейната майка е раждала вкъщи, леля и баба и всичките и приятелки. И за нея това е нормалния начин на раждането. Тя не се страхува от раждането. Знае, че щом всички тези хиляди жени са минали преди мен, значи и аз ще мина, освен в някаква изключително извънредна ситуация. И гледахме и статистиките на този център, които бяха чудесни, с много ниски показатели, секцио и изобщо болничен трансфер. Понякога все пак се налага да бъдат транспортирани в болница някои случаи, но много добри показатели, майчина детска смъртност, кърмене и така нататък имат, близнаци, се раждат в домашни условия, седалищни бебета, бебета след 35-та седмица, т.е. такива по-мънички и много други случаи, които успяват да се справят с тях, които в момента в България дори в водещи болници не ги поемат за нормално раждане. Всъщност имах възможността да съм свидетел как това е възможно. И да, затвърди ми и моите усещания, които преди това съм имала. Да, аз също за първ път от това, което споделяш в книгата и в Facebook страницата, видях, нали, нагледно и снимки, и истории на близнаци, които са се родили естествено, на бебета със седалищно предлежание. Другото пък, което е най-според мен красиво,
е жени, които след един или два пъти оперативно раждане секция, всъщност раждат естествено. И историите, които съм чела за тях, как всъщност да преминеш през процеса на раждане, за тях е нещо като голямо постижение, защото нали, когато се налага да родиш оперативно, всъщност нали, преживяването е малко по-различно. Ами да, то и психологически е трудно, защото ти, когато искаш да родиш нормално и това не се случва, ти имаш много така съмнения в себе си, като жена, като майка, някакви такива притеснения. Не бива, разбира се, всяка майка, която дава живот, е майка. И много съм против това разделение. Аз самата съм раждала два пъти със секцио, това са първите ми две раждания. Да. След това родих нормално другите си деца и нали, в никакъв случай не бих омалуважавала постижението на майките, които са родили със секцио. Но въпросът е, че една такава жена, която иска да роди нормално, може да има доста притеснения, доста така тревоги, да се съмнява в себе си, в своето тяло. И тъй като имам такъв личен опит, това стана моята тема, която много, много съм проучвала в годините за себе си, след това за другите жени. И така имаме в нашата практика много жени, които успяват да родят нормално след секцио. И са много щастливи. Да, усещането е за огромна победа. Да, много победа е думата. Казват, че е съвсем различно усещането, че са се чувствали по време на оперативното раждане. Така по нещо, което им се случва на тях и че са били отделени от бебето. Това е било така тъжно, трудно за приемане. И по време на нормалното раждане успяват да го изживеят така, както си го мечтаят. Добре, искаш ли да ни разкажеш сега някоя много такава история за раждане, която теб те е докоснала тази година? Тъкмо сме на края на годината. Може да не споменаваш имена, ако искаш да спомени всъщност майки. Вярвам, че всички майки, които раждат с теб, нали, са толкова накрая, поне се чувстват като победители, така че дори да кажем името на някоя, ще бъде... Еми, всъщност толкова много... за толкова много жени си спомням с такава гордост, с такава радост. Имаме съвсем наскоро близначета, две момчета родени естествено. Тази майка работеше с мен и всъщност тя преди доста години роди с мене първото си дете, с мен като дула и с лекаря, с който в момента работим като екип, но тогава не се познавахме. И това ни е всъщност така първото съвместно раждане и беше много хубаво с нея, много сполучаващо, много добре се случи. Те се родиха всъщност след термина, което е скандално за близнаци да се родят след термина, но са си в отлично здраве, прекрасно тегло, доносени, нямат нужда от кувьози, списани на третия ден. Закърмени, не са разделени от своите родители, което е чудесно. Така имахме доста пъти тази година раждания нормални след две секции, които също са винаги много специални. И седалищни раждания няколко, когато това е... На повечето места това е абсолютна индикация за секцио, но всъщност това е предлежание, което просто е по-рядко и може да се роди нормално. Преди 20-30 години са се раждали тези бебета нормално и това е някакво предизвикателство винаги, което много ни радва. Всичките истории са толкова чудесни, че не бих могла да избера една. Сега като чух, като каза, че понякога това е просто предизвикателство и се сетих как когато раждах и разбира се тогава жената е на друга планета, не знае къде се намира, обаче ти като дойде, всъщност аз си мислех, че няма да се справя, толкова ме болеше, аз даже бях казала, предпочитам да умра. Наистина, да, не исках, това е някаква, беше... страшна болка. И само идваме в болницата и ти, ама с едно такова хем спокойствие, хем, нали, сега викаш, трябва да стоиш мирно, нали, докато, да, трябваше да ме поставят опойка. И ще стоиш мирна, отделно, аз си спомням, че, но когато ми го каза това, което исках да кажа, че когато ми го каза това, аз буквално си казах, слушам, но слушам
Имам ти доверие, защото, не знам, предаваш го по някакъв начин. Отделно си спомням, че аз ти бях казала, че колкото и да рева, каквото и да правя, опойка няма начин да ми сложиш, нали, просто и отивам, аз ти казвам, не мога повече. И така, това, което исках да кажа, че в такива моменти ти някак съумяваш, едно хладнокръвие, в същото време с мекота, предаваш хладнокръвието с мекота, защото въпреки, че ето бях казала така, ти виждаш и, че нали, очевидно имам нужда от това нещо към момента и ще стане по-скоро негативен опит от раждането, ако бяхме оставили нещата така. Но пък ето сестра ми пък роди съвсем естествено, не разбра даже как стана, нито упойка, нито нищо. И просто това, което го имаш... Това е баланс, да не е на всяка цена сега, когато виждаш, че е трудно, мъчително. Няма нужда да бъде трудно и мъчително. Въпросът е всичките методи, естествените и медицинските, да ги използваме премерено, при нужда, според индивидуалния случай на всяка жена, а не айде всяка, която влиза, на еди колко си сантиметра слагаме упойката и системата. Нали? Това много жени биха останали разочаровани от такъв подход. Да. Биха усетили, че са пренебрегнати техните нужди. Точно така. И още едно нещо много искам да го кажа, защото ти, нали, не че си го пропуснала, ами е един голям плюс. Когато човек ражда, нали, с теб, има възможности да се направят не такива скрити снимки. Казвам скрити, защото аз не усетих кога сте ме снимали. Да не говорим, че изобщо не усетих, че самото раждане, нали, момента, когато раждаме, е заснет. И такова умиление, такава нежност изпитвам, когато сега мога да се върна и да ги видя. И не само сега, ами още, може би, една-две седмици след раждането, когато всъщност разбереш какво ти се е случило. И когато се върнах, нали, към тях и ги виждам, и те са толкова красиви, мили моменти. Да. Това е, не знам дали някъде други се предлага това като опция, но държа да кажа, че от гледна точка на преживяване на това какво, примерно, аз черпя сега като сила от когато ги видя тези снимки, или те ще ми останат за цял живот и пипнах микрофона. Ние за това го правим, защото за нас раждането също е много красиво, много мило и просто някак си толкова скъпоценно, че как е така ще си отиде и няма да остане отново да се върнем към този момент, отново да си припомним, отново да си кажем аз мога, аз се справих. Да. Също не казахме нищо за дулата, аз във връзка с снимките се сетих, че също е много ценна тази подкрепа, когато има жена, която е просто там за теб, която няма никакви други задачи, освен да ти помогне, да те насърчи, да те окуражи. Тази подкрепа всъщност е безценна и за нас като медицински специалисти, защото поема много работа, много важна, която не винаги покрай всичките си отговорности в болницата успяваш да спреш и просто да седнеш до майката, да й обясниш на спокойствие, да отговориш на всичките въпроси или дори просто да стоиш мълчаливо до нея, когато има нужда, и са безценна тази подкрепа и тази помощ. Надявам се, и ето още една доказано, проучено, добра практика, която се надявам да се налага и да става все по-разпространена, достъпна. Все повече жени да кажат, ами аз искам да родя заобиколено от женска подкрепа, да има така, да съм в центъра просто на някаква любов, внимание. Потвърждавам. Аз с Яница, ще й кажем името, даже ще сложим страницата във Фейсбук. Тя вече се прекръсти на My Lollipop Дула. Дулата, която раздава близалки. Която раздава близалки, да. Специално за мен, която бях започнала повече да проучвам раждането в, може би, 8-9 месец. Нали, преди това изобщо не ми е било тема. И смея да кажа, че доста неподготвена започнах, обаче Яница, когато дойде и ти като виждаш подкрепата, нали, на жена, която просто тя имах и доверие, че знае какво се случва, въпреки че доста често и казвах, аз не ти вярвам, ти само тук ми казваш, че се справям добре, ти лъжиш, да. Викам, защо ме мъчиш? Просто. Но наистина в тези моменти толкова е важно да
нали, някой да поеме всичката тази драма, която... Макар че думата не е драма, защото може би има негативен оттенък, в този момент разбира се, че изпитваш болка, ти трябва да изразиш по някакъв начин. И когато има някой, който може да я поеме и да я поеме с разбиране, това толкова улеснява процеса вече и твоя след това. Да, и толкова много ти дава това, че си минала през болката и си се справила. Такова удовлетворение. Да. Толкова си заслужава, че не си спомниш после болката с лоши чувства. Да. Казваш си, ето, прекрасно беше, гушнах бебето. Просто някак си има смисъл в тази болка. Това не е безсмислено страдание, ами нещо, което те обогатява и прави наградата много сладка. Да. Добре, искаш ли още нещо да кажеш за книгата и изобщо за твоята практика? Нещо, което сме пропуснали, което така ти е на сърце? Ние доста неща покрихме. Ами, да, общо взето ние казахме доста важни неща относно това, че е хубаво една майка да се информира на време преди раждането, да знае какво да очаква от този физиологичен процес, за да не изпада в паника от най-обичайните неща. Хубаво е да познава процеса, етапите, какво ще се случва. Хубаво е да се заобиколи с хора, които ще вдъхнат спокойствие, увереност, които няма да я обезсърчават и да я натоварват, плашат. Защото тя и без това е доста уязвима, доста емоционална. Ако има хора, които я подкрепят, тя е информирана, ще се развеят страховете, ще очаква се една такава радост, срещата с бебчето, и така би трябвало да бъде, а не да трепери, защото я чака най-прекрасното нещо, най-хубавото, най-скъпоценното, най-незабравимото. Би трябвало всяка майка да го очаква с много голяма радост и вълнение и трепет. Точно и така. Да се надяваме, че повече жени ще бъдат така. Ще разкажат на своите приятелки. Да. И така, лека по лека ще популяризираме раждането като един нормален естествен процес. Да, отново, тук още веднъж да кажа. Винаги е било. Когато взех да проучвам за теб, видях, че имаш репортажи там от преди 10 години там в YouTube, но точно това ми направи впечатление, как, нали, нещо толкова ценно е останало с 2-3 интервюта буквално човек може да намери с теб, и затова много исках да те поканя да кажеш каквото имаш да кажеш и да споделим опит. И също ще ни кажеш ли откъде хората, жените и не само, и татковците също. А, ето това пропуснахме да кажем, че при теб и татковците могат да присъстват, да. Никой не ги връща. Когато решат, могат да излязат, когато решат, могат да влязат, но това е, да, голяма също подкрепа. Откъде могат да се вземат книгата? Ами, книгата я има и в книжарниците, и онлайн. Mm-hmm. Като напишат «Раждане с любов», не би трябвало да има проблем с намирането. Ние издадохме вече трети тираж. За голяма моя радост се търси доста и майките така проявяват интерес. Че не би следвало да има проблем. През моя сайт също може да се намери. Бихме могли да я пратим. Ще го публикуваме под видеото. Mm-hmm. Ами, добре. Един въпрос ще задам към зрителите. И ние също го обсъдихме преди предаването с теб. Ако имате някоя тема, която искате по-надълбоко да разгледаме с Олга, като, например, защо пъпната връв е добре да не се реже веднага, защо е важен първия контакт с бебето, да не се отделя от майката. Раждане във вода. Раждане във вода. Това също не засегнахме. Раждане във вода. Или каквато и да е тема, която касае раждането, напишете отдолу в коментари и когато Олга може, пак ще дойде. По принцип трябваше като миналата седмица. Като Олга не е на раждане. Да. Миналата седмица, точно така, днеска утре, обаче имаше жени, които имаха нужда от нея. Днес не е такъв ден, но сигурно утре ще бъде. Днеска така, също имахме раждане. Имахте раждане. Приключи на време. Постара се бебето. Да. Добре. Това е от нас. Какво? Пожелавам ви приятна вечер или приятен ден. Зависи кога гледате видеото. И ще се видим пак другата седмица. Тук да кажа, да.
Другата седмица ще имаме пък разговор с две майки, които са решили да родят напълно сами в къщи. Нали, това е техен избор. Нали, и ще се радвам да чуя защо са решили, какво ги е накарало да направят такъв избор. Но това другата седмица е живот и здраве. Това е с привети.